Най-се добре дошли и здравствуйте, дорогие друзья из Украина. Събрали сме се, за да решим какво ще правим следващите 4 дни. Пред вас е програмата, естествено по нея ще се дискутира, ще имам някои промени, но удоволствие да ви представя моите гости, така да кажем, и организатори на турнира. Те са гости при мен на масата, ми иначе са хората, заради които сме се събрали тук. Господин Петър Алексиев е ръководител на ДФК Звездичка Бургас, партньорите от Колони Къп, Милан Павлович и Душа Милович. Сега се познаваме и с Светозар Манолов, представител на община Бургас, шеф на спорта. Един ли така, нали правилно представяте? Един от шеф, много шефове, добре. Бъдеш голям шеф тогава, нека така да бъде скромността от полза. Виждате едно уникално сътрудничество, което нагледно показва, че футболът сближава повече от политиците. Виждате, българи и сърби правят съвместно вече заедни инициативи. И то тази инициатива за мен е много похвална, защото събрава бой от доста страните. Може да бъдете повече, но знаете, априлска ваканция, всеки има своите планове, децата също, родителите не е малко по-различно. Ще започнем тогава господин Петър Алексиев, той да приветства и каквото има да казва, след което вече и нашите сръбски партии. Добър вечер на всички. Добре дошли в Бургас. За нас е голяма радост и чест, че сте тук всички. Това е първото издание на Колония Къп Звездичка, което правим в Бургас. Надявам се така дълги години да имаме добро сътрудничество. Ще направим всичко възможно да преминат гладко мачовете, да няма така притеснение от никого за нищо. Мисля, че така с организаторите помислихме за всичко. Изчистили сме доста неща. Имаме само някои неща, които сега в програмата ще ги погледнем някъде, понеже стана така, че едни и същи треньори водят по два набора, някъде се засичат мачове, но сега в процес на така разговора ще ги изчистим тези неща. Смятам, че заедно ще стане хубав турнир за всички заедно. И пожелавам успех на всички, да са здрави децата и да се забавляваме с тях. Добро вечер. И аз поздравям изпред организационного отбора. Задоволствено ми е да и част да у Бугарско, ето, već treći put Колония Куп организуе нещо. По първи път у кооперации са футболским клубом, са еш неким, односно, у овом случаю са футболским клубом Звездичка, који је футболски феномен. Odabrali smo zbog konekcija sa zdravim, pravim sportskim ljudima, futbalskim. Odabrali smo zdravu sredinu. Burgas je veliki sportski grad. Imaju gradsku upravu koja brine o mladima, o sportistima uopšte. Tako da smo i ovog puta imali, da kažem, neku bezrezervnu podršku i na ime toga uspeli da organizujemo nešto ovako. Po prvi put je, kao ovo je prvo izdanje Kolonija Zvezdička kupa. Mi kao Kolonija Kup smo prošle godine napravili jedan turnir na drugom mestu u Zlatnim pjascima. S obzirom da su ovde izvanredni uslovi, vrlo je moguće da ćemo i za mlađe selekcije u perspektivi organizovati ovde. Mi vam želimo prijatan boravak, pogotovo ekipama koje su došle sa strane. Uživajte u futbalu, želimo da pre svega deca uživaju u svemu, da ih posluži dobro zdravlje i da se zabavljaju, naravno, najbolji da pobede. Inače, postoji nešto pored konkretno te futbalske stvari, neka veza između Burgasa i Podunavskog okruga, da kažemo odakle sam ja, odakle smo mi. Prijateljstvo je između sudijske organizacije Burgasa. Nedavno smo imali susrete u Srbiji. Gospodin Georgi Videlov je sa svojim sudijama bio naš gost. Uzvratit će nam u junu gostoprimstvo, tako da eto, baš je neka, da kažem, čvrsta veza i nadamo se da će ta saradnja biti srpsko-bugarska na još većem i čvršćem nivou perspektivi. Toliko o tome, hvala. Mislim, če gore dobro razbrate, nema nešto. Prevodva i Sjopelj imajte? Konečno, čut-čut. I mnoski. Бургаски вечери стават Бургаски дни до петък. Господин Манолов.
Добър вечер на всички. Аз приветствам с добре дошли всички отбори, гостуващите, сръбските отбори, украинския. За община Бургас е изключителна чест да приеме такъв турнир. Детски футболен клуб Звездичка и Колония Къп подпомагат и обогатяват по този начин нашия спортен календар за тази година. Това е изключителен шанс за нашите отбори, бургаските и някои от българските школи да видят как се развиват нещата в другите държави. Пожелавам успех на всички отбори и нека да се получи един хубав турнир. Благодаря ви. Това сътрудничество вече даде веднъж резултати. Звездичка и Колония Къп доведоха Червена звезда и немалко набори от Академията на подготовка тук в Бургас. Освен отборите от Сърбия и от Украина, чакам и Вардар Скопие. По-късно вечерта ще пристигнат. Един се шофира на границата, но набора е много силен, много добър отбор, така че мисля, турнира във всяко едно отношение си заслужава и тези от бургаските, Берова и всички други Варна футболни школи, които избраха да ни гостуват тук, ще се убедят, че няма да съжаляват. Всичко ще бъде на ниво. Сега вече имате думата и вие за въпроси, започваме да изчистваме вече чисто технически нещата в детайли, екипите, с които ще си играе и всичко, което е по организацията. Първо,